уроци по риторика, но искам да ви кажа по отношение на член 2, че това, което очакват в момента от нас, българските граждани, това, на което те се надяват най-много, са Народното събрание, благодарение на своите експертни комисии, да им предложи истински, ефективни, противоепидемични мерки. И както те бяха разписани в началото, с някои допълнения, някои от тях може би крайни, които могат да бъдат сега дискутирани в зала, това щеше и ще даде спокойствие на нацията, че парламентът действително предприема и е готов да предприеме и по-нататък по-сериозни мерки за ограничаване на епидемията и последствия от нея. В края на всичко това, което се случва по точка 2, ние предлагаме българския народ да чуе едно единствено изречение. Че министър на здравеопазването може да предприема каквито мерки той смята за добре. Смятате ли, госпожо председател, да, че с едно изречение ние ще отговорим на най-големите и сериозни страхове на българските граждани? Това за мен е толкова непрофесионално, толкова несериозно, че аз призовавам съвсем спокойно и съвсем градивно това последно предложение да бъде оттеглено, да бъдат внимателно редактирани предложенията, които бяха предложени първоначално от комисията, и действително гражданите да получат спокойствието, че парламента мисли за най-важните в момента са здравните мерки. Благодаря ви, госпожо председател. Благодаря, уважаеми господин Михайлов.